Здравейте, YouTube, аз съм Скридъл. Това ми е първият клип към Euro Truck Simulator. Днес ще караме един доста голям курс, около 1000 км. Да, 1000 км. Доста ще е дълъг път, така че предполагам, че ще бъдем на 5 части. Може и на една ще реши по време на пътуването. Така че имам приятел, че да снимаме, вече защото съм компютър. И доста ми е интересно да се занимавам с това. Ще има други видеоклипове, поредици на други игри и така. И нека започваме. Което е лошо. Предимно играта е играла близо няколко месеца. И реших вече да започна да снимам, защото не дойдоха малките части за компютъра. Добре. Доста е доста голям принцип, но цената на курса е и доста добра. Ще има доста добра. Доста време не се уча. Но с времето ще свикна. Ще започнем да играем на план. Така ще изпълня най-добре. Нека първо да науча малко повече за играта. На играта с горе-долу реални с повече значение. Има слава страва. Аз мисля да забързам малко, защото ако карам с ограничението, няма да мога да стигна на време. Да, играем добре. Горе поемаме. Да излезем. Опа. Там такива гови ще се срещат често. Ще гледам вече да няма такива изцепки. Доста кофти играта, защото трябва да се внимава да се блъскаш, защото ремонта на камиона е доста скъп. И няма значение като караш курса, например толкова ще взема 30 000 евро. Като ви обясня, ако се блъсна някъде, потроши камиона на 50-60%, доста пари ще свърчат и заради това ще гледам да внимавам да няма такива проблеми. Защото
все пак да има смисъл на курса, защото мисля да запирам бърза нов камион. Там са още 933 км, после когато взема много, кой знае къде ще му плати. Какво изпреварим. В принцип, помисляме с един приятел да почнем да играем мултиплеер, но още не съм запознат как стават работите. Ще седна тази вечер, ще заруча и ако евентуално стане номер да играем мултиплеер, ще снимам с удоволствие и тогава ще бъде по-голямо забавление, хем за вас, хем и за мен. И ще ви е доста по-интересно. Си може първият клип ме ви хареса, но това ми е първи клип, който снимам, ще кача в YouTube. И все пак нямам много опит, но не знам, харесвам и искам предимно да се занимавам с това. Дано и на вас ви хареса. Ще има доста забавни моменти. Ще има клипове, които ще ви обяснявам за някои неща
Играта не знам дали ще хареса, защото в принцип само каране е такова, но има емоции към него. Примерно ми е интересен, защото е горе-долу реална така, хубава графика, всичко. Ще има и други игри, като ви кажа, снимам. Ще бъдат още по-интересни. Ето, тук пак 50 ограничения. Стръмно и трябва да се внимава доста, защото камиона лесно се обръща. Горивото съм го направил на реално гориво, не е на играта. Принцип, реалното гориво харчи повече, защото да изглежда по-реално. Тук е доста гаен пътя. Между другото, само гледате на картата отдолу, вляво, в тясно. Какви завои са? Няма как да го изтреварвам. Това се получава при доста рязък завой и бърз. Това как ще правим камиона. Добре, само кофти. Ще трябва да се направи пътна помощ, да се попадим. Така, нека оправим повредите по камиона. Ето 4000 за около, не знам, 7-20%. Ако се зажумнах някъде, както и да е, пак казвам, не съм опитен шофьор.
до 600 км ще караме, ще споклипа. И след следващия клип ще се ремаркето вече. Предполагам, че клипа стана около 200 минутки. Ще ги правя до 30-40 на повече. Но преди клипа искам да са доста дълго. Да, много хубави места се качвам. Тук камиона пак не иска да излезе. Излез. Степа стига писоке. What the fuck? Пак ли трябва да свършам? Да. Мика, че му да кара. Пак ли ще бъде на същото място? Най-вероятно. Да. Да. Да, ето по точно същото място. Вече бях на 500 км, но с това блъскане моето тук може да изгасна. Това път вече ще гледам, наистина не се пускам, защото не ми се връща по 100 пъти тук. Бях истински шофьор на камион, сега едва ли ще бъда жив. Тук вече мога да правим камиончето. Тези бои са прекалено тясни.
такива работи. Как да ви обясня, не съм свикнал да карам по пада. И то особено на игри. Защото не мога един курс 1000-1500 км да карам реални 3-4 часа. Просто невъзможно да се даде на една мисия. Ето наказание за скорост 550 евро. Все пак 30 хиляди евро на курса взема пътя, гориво, разходи, такива работи и 200 на хради са плюс глобите. Трябва да поспим после. Шофьора е измерен. Мисля и да е сега направо. Тук мисля, че се влизаш. Не, стига бе, пак ли е. Мен така много лесно се върта камиона. 9% ми взе. Вече няма повреди по двигател ми, сигурно са по кабината. Къде се паркирам? Там напред. Тук ще влезем.
да спра след нея и да спра клипа. Да, и там ще спра на паркинга. Защо не ми отчитам? Честно? Аха. Да, тем паркинг. Добре, спра тук. Айко. Не го видях. 10%. Добре. Пак няма говеха между другото. И това е първият клип от мен, ще го продължа след като взема ремаркето и стигна. И това е от мен. Чао, чао. Взема ремаркето и стигна. И това е от мен. Чао, чао.